аз съм филмчето на Дъсмац. Всъщност не. Решихме, че трябва да излезе лично, да си поговорим, за да ви обясня какво стоеше зад нашата идея, по какъв начин стигнахме до концепцията, какви бяха основните причини, които ни поведоха към тази творческа реализация и изобщо какъв беше смисълът да направим кампанията, която ще видите сега. За всичко това ще ви поговоря следващите минути. Целта е да ви презентирам една кампания, която имаше персонална цел да инкорпорира в своята адекватна системност идентичността на даден продукт. Разгледан през призмата, разбира се, на кореспондиращите с съответната целева група маркетингови показатели. В процеса на така поставената ни задача, ние в агенцията инвестигирахме и изведохме фундаменталните райони, които послужиха като катализатори на цялостната ни дейна звучност. Това всичко пресъздадено в така характерната, много позната на всички вас, особено за консуматорското общество, полимерна пропускливост на възприятието, която е в основата на креативния сблъсък между адекватното и квадратното, точно така. Задачата беше комуникирана към нас от страна на нашия клиент в класическия стил на перисталтика. Адекватно префразирана до една добра оформеност на двете основни фундаментални полукълба на комуникацията между клиент и агенция. Лявото и дясното. Добре изпъкнали, изпълнени, така че между тях с твърдост да излезе посланието от клиента към нас, което ние да усетим цялата му адекватност и твърдост в съзнанието си и на други места. Това бих казал болезнено, но в същото време толкова адекватно и системно инвестирано усилие беше достигнало до болезнено обладаване на нашите обструктивни конструкции, които имахме въз основа на тази задача. И доведе до нашето пълно поемане на клиентското желание за една адекватна и бих казал доста равна по сила реакция, която да може да билдне една кохерентна и по-своему абразивна кампания. И по този начин да се достигне до крайния потребител, нали? И до неговия брат, сестра, учена и други консумативни личности, които можем да персонифицираме. Всички класици на кампанията бяха конфигурирани. Изтича! Какъв проблем ли има? Изтича! Още мили, благодаря. Също така, времето ми изтича, малко ще побързам. Всъщност, това, което исках да кажа, идеята е, че рекламистите, ние всичките се занимаваме повечето време с огромни глупости. И правим нещата в последния момент. Клиентите, слава Богу, те са тънки познавачи на нашата душевност и го знаят това. И сега понякога ни спестяват това време за глупости и ни дават задачата в последния момент. Така се случи в този случай, извикаха ни. И ни казаха, пичове, имате задача потребителски кредит с одобрение до 2 часа, вие имате малко повече. Или от днес, сега като ви брефираме, трябва да сме в телевизора след 10 дни. Буквално. Не питайте що. И така, върнахме се в агенцията, знаете какво се случва в агенцията, работи се, усилено, адекватно. И ние казахме, добре, щом трябва да е бърз, както сега трябва да е бърз, че остават 3 минути, като трябва да е бърз потребителски кредит, то няма да е бърз, защото ще е супер бърз потребителски кредит. И ние така го направихме 10 дни от бриф до телевизия. Ето. Много ми се пътува някъде.
Супербърз потребителски кредит. Отговор до 2 часа и фиксирана лихва за целия период. Заявете на звезда 2274 или в филиал на банката от Unicredit Bulbank. Прекъсват пак, защото няма време. Втория клип. Супербърз потребителски кредит. Отговор до 2 часа и фиксирана лихва за целия период. Заявете на звезда 2274 или в филиал на банката от Unicredit Bulbank. Естествено, направихме и супербърз принт. Ето го. Супербърз потребителски кредит. Отговор до 2 часа. И разбира се, направихме и едни неща, които стояха в някаква по-ната бак, тим часовници, които не въртяха времето много нормално, изглеждаха по този начин. И това, между другото, ми остават някакви минути, в които искам да ви благодаря и най-вече да благодаря на клиентите, които наистина ни спестяват времето за глупости и така ние можем да работим адекватно и това съкращава времето за работа, нашето здраве, но въпреки това благодаря ви много. Още веднъж,